Днеска гледах последното видео на Мартин Карбовски. Ще се обърна и към него, и към теб, ако искаш и на вие ще говоря, Карбовски. То е озаглавено заговорът срещу българските деца, в което Мартин Карбовски 11-12 минути патетично обяснява как тройката среден 3 през онова време, де той не спира да плюи, социализма, който и него е изучил и благодарение, че тогава го е учил, не е нахала на сегашните деца, срещу което се възмущава, че те имали оценките не били правилни с две приказки. 11 минути глупости. И за него, за теб, Мартинчо, това е заговор срещу българските деца. Сега, на тебе ще кажа едно и на всички, които слушате сега. Това не е заговор срещу българските деца, а е заговор срещу всички западни деца, американски, канадски, европейски и нашите, благодарение на такива като тебе, Мартинчо, са там. Защото ти по всякакъв начин не спря да оплюваш най-добрата образователна система в света, която беше българската, която и теб той е учила. Нали знаете как беше тогава? Как беше тогава? Как бе? Хиляда пъти по-добре от сега. Защо ще ти пиша две? Защото не си подготвен. Унищожението на българските деца и на всички западноевропейски и азиатски и всякакви. В момента се унищожават децата, бъдещето на света. Но такива като теб препяват с пълна сила, понеже благодарение на плюенето на социализма и на онова време вие натрупахте рейтинг и продължавате да трупате. Какво печелите не мога да разбира, освен пари, помилване, потупване по рамото, нищо друго, защото и вашите деца са в този кюб. Защото няма как да ги спасите. Няма. Най-малкото, ако ги спасите, те няма да имат лекари, които да ги излекуват, например. След 20 години те ще умират от забобол, от апандисит, от перитонит, от всичко ще умират. Неща, които допреди няколко години бяха немислими, при социализма, например. И ако се случи шип, много добре знаеш, Мартинчо, че тяха да вкарат доктора в затвора. Докато сега просто няма да има го да вкарат затвора, защото няма да има лекари и медицински сестри. Та защо ти пиша две? Ако беше, сега съм си написал тук някои неща, дано да не пропусна някой. 100 на 100 ще пропусна. Ако беше само тройката по-български или двойките, със мед да ги помажеш. Сега другия път, като си подготвяш за унищожението на децата, се подготви както трябва. Той, че има ли двойка по-български, е нещо като бялка хър... Не би могла нищо в сравнение с което аз сега ще ви го кажа и което аз от над 10 години говоря, от 7 се записвам. Първото. Функционална неграмотност, която в момента, даже се радваме на нея. Защото те с функционално неграмотните поне могат да говорят. А екранните деца в момента, които се създават, вече са факт, които имат зависимост от няколко месечна, 3-4 годишна възраст към телефоните, към екраните, те не могат да говорят. Примерно 5-6 годишно дете, питаш го как се казва майка ти и той вика мама. Баща ти, тати. За първи клас ще влиза. Функционалната неграмотност, те много добре могат да знаят български или да пишат, но те не разбират нищо. И няма как да имат
по-висока оценка по английски, след като майчиния си език не знаят. Те де факто са тотални, айде не кажем какви. Отиваме Мартинчо на наркотиците в училищата. От 3-4 клас се друсат. Факти. Балони. Наргилета. В 13-14 годишни по заведенията. В училище Мартинчо. Всяко първо се друса, а всяко трето продава. Дори работят и с учителите. Наркотици. Не говорим за марихуана само. Говорим за всяка вид неща, които не сте ги чували. Но те ги знаят много добре. Физическо възпитание. Знаете ли, че по физическо учителите, които долу-горе имат такъл, нали, се опитват нещо да направят, но ги е страх, понеже ще ги накажат такива журналисти като тебе, бдят за насилие на децата, което е другия фактор за унищожение. Безнаказаността, арогантността, наглостта, когато ти го пуснеш на пътя, то няма, то не знае, че стопа е стоп. Защото от екранните увреждания на мозъчето му, то забравя, че на стопа трябва да спре. Колкото и да го учиш, то вече е като аутист. Физическото възпитание. Не ги карат да бягат по простата причина, че на някое може да му стане да му се пръсне сърцето. Факти. Никой не ги кара. Никой, те не знаят ляво от дясно, те не могат да се строят строя, те не могат, не правят никаква физическа активност. Нищо, нищо. Тулупи. Вие ги виждате. Ние отхраните. Ние отхраните. Само. Може би има и нещо отхраните. Но не. Те не се мръдват. И никой не прави някакво усилие в тъс насока. Има ли тройка по български? Мале, мале. То болно-та болно. Кравна. 4-5 клас. Диабети. Масово. Проблеми с затластяването. Масово. Ма той е тройка по български. Той ли е проблема, Мартинчо? Със страшна грешка си. Никаква трудова ангажираност. Никаква практика към нищо. Нямахме трудово обучение при лошия строй, който ти не спря да плюеш. Не само ти, всички, но ти си доаен в тая, ти си най-добрия. Не пропускаш, не пропускаш. Който и да дойде, за риболов да дойде, да прикаеш и каеш рибите през комунизма. Знаеш ли как бяха, нали, как се ловеше тогава, не забраняваха си ни други пъчки лояхме. Ще намериш да каеш. Примерно, ние имаме и на камара заводи за алкохол, коняци, уискита. Единствената държава, която прави Кока-Кола, е писала на нейния език на български, на кирилица са го направили тез, но ти викаш, нали, имахме един вид ракия. Един вид ракия сме имали. Не пропускаш да шляпаш глупости. Ти и други като тебе. Практика никаква. Никаква подготовка за живота. Нищо. То не знае чук, то не знае гвозде, то не знае клещи. То не знае абсолютно нищо. Нищо. Техникуми закрити. Дори да има те хора там, колко да вземе някакъв документ. Другото, което нещо е, Мартинчо. 9 часа. Ходят 9-10 часа. Като се върнат, те са като надрусани. Учат от 13 учебника. Всеки абдал написал учебник. И всеки даскал преподава по който си иска, както си иска. Ние 5 милиона държава имаме 15 учебника. По каквото иде. 15 различни. 12, 10. Върнаха ги да са по един, поскочиха хрейдуците, кръците. И пак са по няколко. Да им пропусна четвърто. Те нямат никакви трудови навици. Напротив, ти ако го накараш да измете нещо в двора или нещо да направи, 100 НПО-та скачат в защита, че ти някой го е тормозил, някой го е
малтретирал учители, те учители са същи като тях, вече, да не обидя всички учители, но след като ви са съгласни, ти ви сте като тях, след като никой не мръцка. Всеки вика, дига рамене, ама си имам кредит, аз кога направя. И те не се възпитават, а се унищожават. Те не ходят на училище да се научат, а да се съсипят. Това училище в момента не е българския. Цялата образователна система, точкова, примерно. Точкова. Коя е най-дългата река в света, вместо така и Нил, както ние бяхме на дъската, и между другото там, де пишеш на тази дъска с тибишира, те вече са на електронни дъски. Повечето. Стават много модерни. Хептен да имат зависимост към екраните. Да няма да напиши, да се помъчи нещо, да направи. Не, не, не. Как ще се помъчи? Не мислим за него. Не, не, не го унищожаваме. И това нещо не е училище. Това е унищожение. Тъй. Частни уроци. За да може си лапат мангизи тези шарлатани, даскалите, да казвам всички пак, но казваме другите след като си мълчат, вие сте съучастници в престъплението. В втори, трети клас водят частни уроци, тук знам за София, мисля, че по-страшно даже, по математика да научи 2 плюс 2 от тях да отиде и да му даде 15-20 лева на шарлатанина на даскала. Но те седят по 9-10 часа в училище, няма никакво време да потренира нещо. Не знам как седят по 9-10 часа в училище и са по 9-10 часа и в телефоните. Представете за какво става, за какво пържване става, какво унищожение става на лицата, Мартинчо. Ти са кахариш, че има ли двойки по-български? Ко беше той, само той, щях да скачам до небето. Частните уроци, втори, трети клас, за по-големите да ни говорим. Там вече, че трябва да учи физика, химия, случайно, ако е решил, 40, 50, 60 лева на час. А иначе си 9 часа в училище, 10 часа. Тотално унищожение. За екранните лица, това деца пред екраните постоянно, аз ще направя едно видео, аз отдавна говоря за тая зависимост. Се доказва, че те не случайно стават, се събуждат уморени, защото те не спят, а когато са будни, са полузаспали. Доказано физиологично вече. Деца седят пред цял ден пред екраните, а те ги карат да пишете на електронни дъски, всичко. Тотално унищожение. Тотално на децата. Дори за екраните ще говорим друго. Социални мрежи. В социалните мрежи тези деца може би от 3-4 клас, да не казваме от по-малки, са в порно сайтовите. Те стават асексуални. Те нямат влечение едно към друго. Те нямат нищо нормално, което ние мислехме за нормално. Мартинчо. Поразрови са, подготви са, затова ти пиша двойка. Попитай, разтърси са. Мисля, че тези теми са много по-важни от тези добри политици, дед ги канеш там и имаш рейтинг, защото хората гледат цирк, шоу. Ако иска да се реши проблема, трябва да се прикават и дед, аз го прикавам от години. Порнографията е убиец номер едно на лицата. А те са там постоянно. Гледат от малки. Снимат си половите органи, постоянно ги пращат, но по интернет, не на живо. За джендър идеологията няма да говоря, защото не мога да говоря, нямам право да говоря. Нещо лошо. Ако кажа, че е много добре, нали, мога да се разнимам часове. Но само едно ще ви кажа. 50% са готови в България. За на запад, не знам. Чухте ме добре. 50%. Поразпитайте. Мартинчо, напей си труда да разпиташ. Защото аз знам. Защото аз питам.
Нещата са катастрофални. Двойка имали по литература и той било заговор срещу българското дете. Той ли е заговора? До тук чули ма колко работи как? А другото, мигли почват да им присаждат майките, изкуствени, 7-8 клас. Сам виждал. Трети-четвъртите класа гримиране има вече. За 7-8 клас нагоре не говорим. Гримиране като пачаври. Фондютин. 10-11 клас джуки. Подаръци за това, за балове, преди балови цици. Това унищожение е пълно. Татуси да не говорим. От главата до петите, татуиране. Всичките младите. Татуси отгоре до долу. Някаква символика. Не, те символизирали нещо. Те не могат да стигнат с телефона, без телефона до вкъщи, ама знаят какво са символи. Някой му промил мозъка там, код писали. Тикток да не говорим. С социалните мрежи там е убийство, а те са постоянно там. Те външния свят го имат за чужд вече, Мартинчо. А сексуалността, дед казахме. Фитнес зали. 7-8 клас го пращат. Те друг спорт не знаят, освен фитнес. Отиват фитнес залите. Аз от 100 години умалях да го повтарям това нещо. Те започват да вземат стероиди. Хранителни режим, които са убийствени, които убиват младите хора. Здравословни хранеш се някакви идиоти. А за след тези всичките работи, те наистина изпадат в депресии, наистина имат паник-атаки, психически грам не са добре, те са унищожени. Вземат такова, тестостерон. Млади момчета вземат тестостерон и момичета. И се чудим после, що са ялови и момчета и момичета, що не могат правят деца, що не могат да се възпроизвеждат. Поради тези фактори. И сигурно нещо ще пропусна. Но 12 минути да говориш, че си там в как занижили процента на средната оценка. Първото, което е точковата система, Мартиня, и на другите, това е градивна критика, както искаш, кой искаш ми се сърди. Точковата система е за олигофрения, защото там има процент случайност. Или чувал се някъде и го задраскаш, но ти не знаеш. При тея, които плюеш ти, и както ти си учил, и както аз съм учил, на дъската, или знаеш, или не знаеш. Да те изпитват. Не, ти пуснати ни контролни. АБВД, С, ме, драска, там чуло, недочуло, може да изкара 3. Ма на дъската, минус 2. Колкото аз ти пиша сега за подготовката ти за унищожението на българските деца. Те не са нашите българските. Те са почти всички на света, но най-вече западните. Към които ти с твоето отричане си част от това е заговор. Защото ако имахте малко доблес, чат-пат се изтърваше, бе. Пълно е време, ма нали знаеш как беше. И да кажете, чакай, ние как учихме, бе. Нищо имахме безгрижно детство. Ние защо нямахме дебели, бе. Ние защо бяхме номер едно света по глава на населението в спорта, бе. Защо бяхме най-здравите, бе. И да кажете, що? Защото системата образователната, спортната, с детски спортни школи, с занимаване на децата от първи клас, с всички ти неща бяха правилни. Но ви, за да трупате актив, да плюете социализма, целия. Добре, може да имало някои неща, макар че аз не виждам. Капиталиста го казва, защото ти не си бил капиталист, ти си бачкал се за някой. Сега ревеш постоянно, че знам колко изкарваш, пак не ти стигат. Искаш някъде да си. Не. Двойките по български са като капка в морето на унищожението на българските деца, в което всички
прозападни, дет лежахте по пътищата и дет прякате и сега продължавате и не спирате да плюете правилното. Не комунистическо, не капиталистическо, а правилно, кое е за децата. Какво трябва да се направи? И с това нещо, парите следват ученика, те да са шефови и на даскалите вече то им хареса, защото си вземат заплатките и нищо не правят. Карат се работа, карат се частните урочета, правят се, че не виждат, че децата са унищожени. Това е заговора. И ти си част от него. Защото не казваш да се върне нашата старата образователна система. Защото ако се върне и нещата ще се оправят. С трудово обучение, с опитни полета да видят кой, как се засажда лук, примерно, царевица. Как се съдят дравчета, както ни лошите комунисти са карали мене и тебе, ни са хилях, но са били прави. Да фанат лопатата, то да го изкопаят. То не знае какво е лопата. То не знае какво е метла. То не може измете, то мете в краката си. Момиченца. Не научени да сготви, да опържи едни яйца. Непотребни за нищо. Вредни за себе си. Вредни за околните. Това е заговора срещу децата. Не само двойките по-български. Защото и с двойка по-български много работи мога прави. И за едно си прав обаче. Няма да има лекари, няма да има хидроинженери, то няма вече. Няма да има медицински сестри. И сега говорих с едно младо, с една голяма татуировка тук на крака, лавица. Един мой приятел вика, след 20 години, какво ще стане? Викам, тя не е изкара до 20. Още 20. Тя каже, що? И викам по простата причина, че до 20 години от забобол ще се умира. До след 10 години ще умират хора. Те вече умират от апендицит, от болести, които за съвремя на 21 век би трябвало да са детска играчка. По простата причина, че няма да има кой да ти направи операция. По простата причина, че няма кой да ти извади зъба. По простата причина, че няма има медицински сестри, няма да има медицина. Но повярвайте ми, ток може да няма. Те ще ви осигурят ток за маймунките, за телефончетата, да сте там. И децата ни ще умират с телефони в ръцете. Защото няма да има кой да им помогне. Тук си прав, че няма да има нищо. И сега в момента, примерно, големите EVN, EVN, имам познати деца по на 65 години за елементарни неща, им дават по 15-20 хиляди, само ти да го оправи. Той не отива. Като не отиди, няма да има и ток. Няма да има кой да ти поправи електропроводите. Кой да мисли ток? Номер е да гледаме едни тиквеници, дет крадат. И престои време. Да, има заговор срещу децата, но не е този дет ти го прикажа. С двойките. А той дет аз го говоря от не знам колко години, вече от 7 се записвам. Това е заговора. Така че следващия път се подготви малко повече. Темата беше добра, но аз ти пиша две. Защото гаранция съм пропуснал нещо в унищожението на западните лица, към които ви всичките, отричайки нашето, поне беше най-доброто, сте виновни. И продължавате. И като търсите решение, ами върнете старата нашата образователна система, макар че е много трудно, защото няма вече. Ние няма да имаме кой да ги научи. Защото нашето поколение се замина. Защото ей сега читаме на обя, търся стругар, може и пенсионер. Ами че ти друг не мога намериш своим пенсионер. То други стругари не са създадени. Тук там ще има някой от баща си или от някой са научил. Има тук там е някой. Защото те като има едно и викат, е има бе. Е, има, ама няма. То едно не стига. Защото примерно, да, има един хирург, търно, ама един. Па те трябва, примерно, по-рано мисля, че са били 13 в нашата болница. Така че, да, има заговор срещу българските деца, не само срещу тях, срещу всички западни, но не с двойките по-български.
А състои нещо, където го изброих и дед го говоря от много, много време. Така че ти пиша две. Подготви се другия път повече. Чао!